Организаторите от Off-Road Club Стара Загора затрудниха всички 30 екипажа с трасе изпълнено с трудно преодолими препятствия. Финалът в класа експерт принуди всички екипажи да преодоляват водното препятствие, използвайки лебедка. Маршрутите бяха замислени така, че всички състезатели, особено тези, които са по хард класа, да са доволни и мисля, че накрая всички, когато приключиха в днес, казаха, че подобни трасета до сега не са карали. В първия ден организаторите бяха предвидели нощен етап с дължина около 40 км. Втория ден екипажите изминаха разстоянието от 70 км по маршрут в Средна гора. В третия ден се проведе надпревара с координатни точки, което се прави рядко в офроуд състезанията, сподели Михайлова. Всички бяха много доволни, всички, които бяха заявили участие, дойдоха. Някои от тях не завършиха. Имахме състезатели от Румъния, Гърция, Сърбия и от Португалия, освен от страната. Организаторите наградиха с предметни награди всички екипажи, заели първите 8 места в двата класа. Шампиони в клас експерт са португалецът Педро Пинто и румънецът Роберт Тотиано. Второто място взеха сръбският екипаж Саша Милошевич, Драгиша Лопачанин. Трети на почетната стълбичка се качиха Борис Борисов, Венимир Великов. В клас хоби в общото класиране от трите етапа спечелиха Явор Стоев, Пламен Николов. Втори са сърбите Владимир Войошевич, Александър Борович. Трети се класираха Петър Павлов, Георги Калашев. С най-предно класиране от старозагорските участници е Радомир Пепелов, който е пети в клас хоби. Организаторите раздадоха и специални награди. За принос в развитието на офроуда бе отличена Таня Кълева, а наградата за ферплей получи Борис Борисов.